Здравейте! 18 юли 25. Карта за деня. Минали животи. Пътуване във времето и в пространството. Какво са миналите животи за нас? Какво сме сънували напоследък? С какво се опитваме да се справиме? През какво минаваме? Всичкото това е част от фрагментите, които носиме на душата. Миналите животи са част от този живот също. Аз не обичам да говоря за минало и бъдещо, защото вярвам, че всичко се случва сега в една паралелна реалност. Но пък през човешкото ние ги наричаме минали животи. Миналите животи са спомените ни от това какво сме дошли да променяме на тази земя в себе си. Ние носиме фрагменти, спомени, частици от себе си, от минали животи, от паралелни животи, които се пробуждат в нас чрез различни човешки взаимоотношения. Когато погледнем вътре в себе си и разбереме какво днес отработваме, не утре, не вчера, днес, какво е нещото, което се повтаря в поведението ни, в мислите ни, в действието ни. Това са нещата, които се повтарят, за да ги отработиме. Това са миналите животи. Миналите животи са свързани с това, което сте в момента и с това, което формирате да бъдете. Помислете си, какво идва първо в мисълта ви, като се сетите за минал живот? И какво е нещото, което повтарям? И знам, че не искам да повтарям, не искам да бъда такава, не искам да изказвам тези неща, не искам да действам по този начин. Кои са тези начини? Кои са мислите, които се въртат и искате да ги промените, но не знаете как? Те идват от минали животи. Също така в сънищата. Страховете, които са в сънищата, вие ги отработвате, когато спите. Ние работиме непрекъснато, дали е в ежедневието ни, докато сме будни, дали е в съня ни. Има съзнателна и несъзнателна работа на душата и на пътя, който сте поели. Минали животи. Карта за 18 юли. Вълшебен ден!